Чувствам се добре. Сезона за мен. Мисля, че беше много успешен. Все пак записах рекордно класиране в ранг листата. Също така и успехът на Уимбълдън, който за момента е така най-големият успех в кариерата ми. И също много ме радва, че чувствам играта си на по-високо ниво, което може би е най-важното до момента. Какво се промени за теб през тази година? Не само успехи, може би? Главно промяната беше след Уимбълдън, тъй като имаше голямо внимание към мен от страна на хората и на медиите, но това го разбирам, тъй като виждам хората колко искрено се радват и също така и мен това ме радва. Това наложи ли обаче някакви предпазни мерки за самата тебе? На някои места си повиха информация, че имаш и допълнителна охрана. О, не, това са глупости. Нямам охрана и никакви предпазни мерки не съм взела. Не се чувствам застрашена, ако това имаш предвид. Както казах, има по-голямо внимание към мен и някой път не се появявам навсякъде, защото просто нямам възможност навсякъде. До края на годината какво ще правиш? Ами, за сега предстои усилена подготовка за следващия сезон. Починах 2 седмици след последния турнир и започваме. Промяна при треньори, спонсори? Ами не, треньор си остава баща ми, както винаги. За спонсори има предложения, но в момента ги обмислям и ще видим по-нататък.